Днес готвим капама, богато ястие с месо, кисело зеле и подправки, което става още по-вкусно с търпение и любов. Започваме като към нарязано кисело зеле, което тук е една цяла зелка, прибавяме 200 грама предварително измито рис. След това подправяме с 2 чайни лъжици червен пипер, 3 чайни лъжици чубрица и 10 зърна бахар. Разбъркваме докато се смесят хубаво съставките. Сега ще подготвим месото за нашата капама. 700 грама свинска плешка разрязваме на ленти и след това на купчета. Големината на купчетата изберете сами. Но за равномерно сготвяне е хубаво да са еднакви. Ще нарежем 650 грама суров петрохан на няколко парчета. Може да използвате сурова луканка, избора е ваш. Идва ред на 200 грама слонина, която режем на ленти, дебели около един пръст. Нашата в този случай е с прас. Взимаме всяко парче слонина, намираме линията, която разделя двата слоя и прерязваме слоя под нея. Всяко парче след това режем по същия начин. Така, когато се изпече, слонината се навива и се разкриват отделни парченца. Почистваме 2 пилешки бучета, около 700 грама и разрязваме на 2. Тях ще използваме за един от редовете месо. Коя да бъде следващата ни рецепта? Споделете ни в коментар и нека я приготвим. Следващата стъпка в нашата рецепта е да подредим гювеча. Първо разстиламе от сместа с кисело зеле. След това добавяме няколко парчета от нарязаната слонина и около нея разпределяме половината свинско месо. Суровия петрохан е следващ поред. От него добавяме 4 парчета. Всичко това покриваме с още един ред от киселото зеле с ориз и подправки и притискаме добре сместа. Време е и за пилешките бучета, които поставяме на този ред. Отново добавяме от киселото зеле и покриваме добре пилешкото месо. За последните редове ще ни трябват останалата слонина и начуканите по-рано скелетки чесън. Върху тях подреждаме останалото свинско месо и последните парчета петрохан. Добавяме няколко листа дафинов лист, които ще придадат на ястието любимия аромат на домашна гозба. Всичко в гювеча покриваме отново с кисело зеле, като не забравяме да притискаме добре сместа. Наложи се да направим още зеле с подправки, поради недобре разпределение при предишните редове.
Задължителна съставка за капамата е виното. Ние добавяме 200 мл бяло вино, а след това 500 мл хладка вода. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Отнема ви само един клик, а за нас означава много. Преди да сложим гювеча да се пече, ще направим тесто, с което да го запечатаме. За целта смесваме 5 супени лъжици брашно и малко вода. Трябва да получим лепкаво тесто. Първо разбъркваме с лъжица, а след това оформяме с ръка. Постепенно добавяме по още малко брашно. С тестото ще запечатаме капака, за да се задуши бавно зелето и месото да стане по-сочно. Накрая разстиламе с ръце на фитил и увиваме около капака на гювеча. Печем на 200 градуса в незагрята фурна за 1 час. А след това намаляме на 160 градуса за около 3 часа. След изпичане оставяме да почине половин час, внимателно премахваме тестото и сервираме на цялото семейство. Желаем ви добър апетит! Ако видеото ви е харесало, харесайте, коментирайте или го споделете с приятели. Абонирайте се за още рецепти от Вкусно Сецане.